плавно можех да вляза в темата, но не влязох много плавно. Как и кой да води битката срещу корупцията в България? Тази тема заедно с ветото за Северна Македония и парите за магистрали стана причина официално за разпада на правителството. Как го правят румънците срещу течението? Евгений Генчев разговаря с много интересен човек, шефа на тяхната агенция за борба с корупцията. Силвио Попа се казва той, точно, нали така? Да. И беше в България. Беше няколко дни у нас, да. Какво казва този човек? Ами, той много не обича да говори поне за румънските медии, защото се притеснява да го питат по политически въпроси, конкретно по делата, с които се занимава. Но тук каза, че кризата, която е заварила, определено според него ще повлияе лошо на борбата с корупцията. Кризата в България. Кризата правителствената в България, а тъкмо има изследвания, според които имаме шанс, още сме на дъното, обаче имаме шанс малко да отлепим. Тоест той беше в разгара на правителствената криза, да. Тук у нас. Какъв да. Беше повода за идването му в България? Не знам, спомена ли го вече? Не го споменах. Среща с различни хора, с които обсъждат. Знаеш, че това е в контекста на промените в нашата антикорупционна комисия. И понеже те имат опит наистина от дълги години с такова успешно законодателство, той дойде тук да го сподели. За това дали да бъде разделена на две антикорупционната комисия, да има разследващи функции и така нататък. Още повече, че Румъния е много богата на политически случаи, които много напомнят и българската действителност. Да го видим. Благодаря. Нека. Идвате в България в много интересен момент, когато правителството е на път да падне. От днес изтеглям министрите на Има такъв народ и слагам край на тая коалиция и на тая агония. Днес е деня на водораздела. Може да сте от страната на корупцията, от страната на мафията. Как ви изглежда тази криза гледана отвън? Разбира се, във всяка страна има много правителствени и институционални договорености, но това, което ме притеснява, е общият ангажимент на страни като България и Румъния да се борят с корупцията. И мисля, че всяко сътресение в рамките на мандата на едно правителство може сериозно да повлияе на борбата с корупцията. Като ситуацията днес, например? Не съм толкова наясно с процесите, които са протекли в българското правителство. Но това, което знам, е, че то беше заявило твърдата си позиция пред международните партньори, пред своите граждани, да се бори с корупцията по по-ефективен начин от предишния. Така че мисля, че това е положително нещо. Това беше първото обещание, дадено от нашето правителство, когато получиха мандата да се бори с корупцията. Но дали ще може да изпълни обещанието си? Какво мислите? Разбира се, че може да бъде изпълнено. Защото живеем в смутни времена и сега хората особено имат нужда от правителството, за да ги преведе през тези времена. Основният конфликт днес, тук, е кой да ръководи антикорупционната комисия. Според вас, защо този въпрос е толкова важен? Много е важен, или поне в началото на жизнения цикъл на институциите, защото залогът е доверието на народа. Едно правителство може да вземе предвид, че водещата антикорупционна институция трябва да бъде ръководена от лице, което има много добра репутация. Лице, което може да покаже какви въпроси в тази сфера е разрешило в своя живот. Този факт е много важен. Какъв тип човек? Например, трябва ли да бъде експерт или политик? Задавам този въпрос, защото тук в България е номиниран нашия министър на вътрешните работи. Не знам как да коментирам вашия въпрос, но мисля, че в институционалните дейности най-общо да бъде експерт или политик. Важно е да бъдете лидер. Да имате лидерски способности, защото вие трябва да овластявате хората. Трябва да имате предвид не само институцията и хората, които работят в нея, но трябва да овластявате и други специалисти и институции. Защото вие ще работите и с други държавни институции. Ще си сътрудничите с правителството, с парламента, целият политически фактор, защото ще имате нужда от ресурси, от изменения в законовата рамка. Ние за сега нямаме закон, който да регулира работата на комисията, но се говори, че тя ще бъде разделена на две. Едната част е противодействието на корупцията, а другата – конфискуване на незаконно придобито имущество. Какво мислите за това?
Аз винаги ще бъда отявлен привърженик на институциите, които имат ясен мандат. Много е важно институциите да бъдат специализирани. Както е казал Адам Смит преди много години, разделението много помага в тази връзка. Защото когато усъвършенствате процеса, вие ще станете много по-добри в работата си и фокусът ви ще се развие в тази перспектива. Всяка специализация на институциите е добра. Ако говорим за настоящата антикорупционна комисия, не знам какво би било най-добре за нея. Какво да бъде разделено? Не знам. Всяка държава трябва да съобрази структурата на институциите си спрямо икономическата, социалната и политическата реалност и очакванията в тази страна. Аз обаче съм привърженик на отделянето на антикорупционните дейности от криминална гледна точка към административните въпроси и въпросите относно предотвратяването на корупцията. Ако агенцията има и разследващи функции, дали би могла да бъде алтернатива на прокуратурата? Да, би могла. Например, в Румъния имаме специализирана независима прокуратура, която се занимава с големи случаи на корупция в държавата. Разбира се, имаме и други прокуратури, които се занимават с по-малките случаи на корупция. Каква беше ролята на госпожа Лаура Кьовеши при разследването и откриването на корупцията в Румъния? Тя беше главен прокурор, както в главната прокуратура, така и в Националната антикорупционна дирекция в продължение на много години. Вие работили ли сте с нея? Не съм работил лично. Разбира се, имахме институционални връзки, но ако разгледаме отчетите по механизма за сътрудничество и проверка на Европейската комисия, ще видите, че и дирекцията, и прокуратурата получават похвала за работата си и за случаите. Днес българското правителство разчита повече на Европейската прокуратура, отколкото на националната. Защо е така? Смятам, че това е въпрос на доверие. Битува схващането, че хората навън вършат чудесна работа, за разлика от хората тук. Това обаче не е съвсем вярно. По време на престоя ми в България прочетох много за усилията за борба с корупцията и има много показатели по целия свят, които измерват нивото на контрол над корупцията в България. Страната, например, е единствената държава в региона, за която прогнозата е, че контролът над корупцията ще се подобри. Няма да стане неизменен, няма да се влуши за разлика от други страни в региона. Разбира се, има различни прагове, различни ангажименти, но това също е окуражаващо. Кога е разработен този инструмент? Тази методология е чисто нова. Това е индексът за прогноза на корупцията. Разработен е през 2022 година от специалисти и те взимат предвид много фактически и юридически компоненти. Но нека да кажа още нещо. Само фактът, че се говори за корупция и че обществото изисква повече интегритет и повече ангажименти е окуражаващ. Разбира се, това е само началото и сега топката е в полето на законотворците. Нека да поговорим малко за вас. Как успяхте да се изкачите до върха на вашата агенция? Работил съм за тази агенция през целия си живот. Веднага след като завърших образованието си, започнах от най-низките позиции. Бях специалист по комуникациите, после съветник на председателя на агенцията, директор за комуникациите и после бях назначен от председателя за главен секретар. Настоящият председател на агенцията е изминал сходен път, т.е. и той е продукт на агенцията. Има ли политически натиск върху вашата работа? По отношение на досиетата, не. Няма политически натиск върху досиетата на нашите следователи. Разбира се, има и други видове натиск, но ние сме свикнали с това и хората са свикнали. Например, някой опитвал ли се да ви корумпира вас? Не, никога. Никога в живота? Никога. Знаете ли, много е важно от самото начало ръководството на тези институции да дава личен пример. Защото по този начин доверието на хората, на гражданското общество, и това е много важно, може да повиши доверието в институциите. Колко политици са осъдени за корупция в Румъния? Не знам точен брой. Мисля, че са стотици или хиляди. Мисля, че в нашата агенция сме приключили почти 23 000 случая. Разбира се, не всичките са на корупция.
Можете ли да споделите най-запомнящите се примери? Има много такива примери. Наскоро приключихме доста случаи, свързани с полицейски служители, които не са декларирали печалбите си, придобити от залози. Те са залагали на футбол. Спечелили са и не са ги декларирали. И така стигам до последния въпрос. Кой е най-добрият лек против корупцията? Това е последният, но и най-трудният въпрос. Най-добрият лек против корупция. Никой не знае. Ако имаше сребърен куршум, всеки щеше да дръпне спусъка или поне като намерение. Но има инструменти, има начини, по които можете да свършите по-добра работа по отношение на контролирането на корупцията. Но не можете да придобиете тези инструменти без да съберете всички на една маса. Трябва ви подкрепа. Трябват ви партньори, трябват ви ресурси, трябва ви независимост, трябва ви вдъхновение.